Здравейте на всички, привет от мен, Влади. В това видео ще ви представя фирмата FortetPace. Както виждате, една рекламна платформа, която е сравнително нова в България и в Европа, макар и седалището и да се намира в Испания. Искам най-напред да ви се представя, преди да започнем да говорим за това какво се случи през последният един месец, понеже днес е 5 март и аз точно така от преди един месец започнах да изграждам активно екипът. Искам да ви разкажа какво се случи, ще ви покажа дори някои неща при мен, какво се получи и какво може да се получи за в бъдеще. Ще направим няколко калкулации малко по-късно. Ще видим конкретни резултати. Така че на това място ще разберете през следващите минути, ще разберете дали има въобще смисъл да участваме в тази платформа. Също ще разберем дали тази платформа е по-доходоносна от другите и дали не си заслужава така да поразмислим по най-бързия начин на къде сме тръгнали и с каква скорост всъщност сме се запътили, дали не искаме да я променим в наша полза. Няколко думи за мен. Казвам се Владимир Гълъбов, 33 годишен съм, живея в момента в Берлин, т.е. все още живея в Берлин, защото скоро време ще се преместя от Германия. Имам други цели, понеже благодарение на тази компания се получи така, че в рамките на един месец се придвижих много по-напред от плануваното и ще мога да осъществя целите ми колкото си може в най-кратък срок от време. Това означава, че ще живея скоро на места, където повечето хора си позволяват само да прекарат отпуската. Но това ще бъде тема на едно друго видео, в което ще ви разкажа как чудесата наистина стават в този живот. Дали сме скептични или не, това си е лично наш проблем. Всичко е просто до нагласите и съответно и резултатите. След малко ще разберете за какво става дума. Значи живея още в Берлин, от 13 години съм в Германия. От 2 години се занимавам с мултилевел маркетинговия бранш, с мрежовия маркетинг. И от 1 година се занимавам с онлайн маркетинг, като се научих да изграждам фирми и екипи само от вкъщи, т.е. разполагайки с един компютър и с интернет, изграждам екипи. Давам презентации, давам обучения на български, на немски и така нататък. Просто всичко расте автоматично. Затова, когато говорим за сбъднатата мечта, да печелим пари от вкъщи, на това място ще видим, че тя вече е станала реалност, поне в моя случай, и при всеки може да се случи, стига да иска човек, просто всичко е въпрос на желание. Регистриран съм в FortetPace от 10 януари 2016 година. Активен участник съм от 16 януари, т.е. на 16 януари заплатих $38, понеже имах толкова от една друга компания, с която работя, имах толкова на To Pay For You и си казах, добре, хайде да я пробваме, да видим какво ще стане. Всъщност стана така, че аз 2 седмици почти напълно игнорирах FortetPace, само кликах всеки ден на рекламите, на 28 януари, преди да изчисля, просто беше единствената от може би 100-150 други, които не бях изчислявал, за да видим точно в какъв период какви пари се получават. И когато на 28 в 2 часа сутринта изчислих, вече ми беше ясно, че тук се случва нещо много особено и знаех, че ще се ангажирам с 100% сигурност само с тази компания, и то по начин, по който до сега не съм се бил ангажирал, защото от опита ми това, което видях тук, ме накара да преосмисля всичко, което до сега се беше случило и веднага да начертая новия план. Затова ще ви разкажа малко по-късно. Сега да преминем най-напред към клаузата за непоемане на отговорност, в която искам да спомена, че абсолютно всички калкулации в тази презентация са само примери за това какво може да спечелиш. Няма гаранция за бъдещи резултати. Ще ви покажа какво се случи при мен в миналото. И като много добре знаем, че при тези рекламни платформи няма гаранции, понеже става дума за разпределението на оборота. На това място искам да отбележа, че абсолютно всеки от вас, който не е гледал моето видео на тема рекламния бранш, в което обяснявам разликата между онлайн и офлайн, ситуацията в рекламния бранш и въобще ако се намираме така в бизнес ситуация, да правим бизнес, от моето видео много добре може да стане на всеки ясно защо и какви са разликите в онлайн и офлайн бранша и защо рекламните платформи
въобще ни плащат. Нещо, което всъщност в нашата реалност въобще не е типично и ни изглежда дори малко странно. Пълният текст на този дисклеймер може да се прочете на страницата fortedpace.com. Какво е FortedPace? FortedPace е рекламна платформа за потребители, търговци и фирми, които биха желали да рекламират своите продукти, услуги и интернет страници. Много хора си мислят, че това са инвестиционни платформи, в които, примерно, стартираме или дори казваме, внасяме $1000 и след това стават 10 000, след колко време ще станат и почва да калкулират. Това е абсурд. Това са рекламни платформи, които споделят възникналия оборот. На базата на изминалия опит може да говорим горе-долу колко е бил в миналото този растеж на парите, по какъв начин са нараствали тези суми на ден, на ежедневна основа, но самата фирма не ни дава никакви гаранции, така че е просто абсурдно да очакваме някакви пари или после да се сърдим, ако след това на моменти сумите спадат или се качват и така нататък. Просто става дума за разпределението на оборота. Тоест, когато има оборот, той се разпределя, когато няма, не се разпределя и така. Просто голямата посещаемост води до там, че оборотът винаги го има. Също после ще обясним защо и кои са защитните механизми, които правят така, че този оборот винаги да го има, независимо дали е много или малко. FortedPace поделя голяма част от фирмените приходи с активните клиенти. След малко ще видим защо и кои клиенти са активни и какво трябва да се направи за тази цел. Визията на самата фирма е до края на 2016 година да достигне 1 милион потребителя. Фирмата желае да помогне на колкото може повече хора да печелят пари онлайн и съответно FortedPace иска да бъде, т.е. и ние като част от нея да вземем едно от първите 1000 места в класацията на Alexa. Знаем, че alexa.com е страницата, която измерва ранкинга, т.е. класирането на интернет страниците според тяхната посещаемост в интернет. Така, на това място няколко интересни сентенции. Само онзи, който знае на къде отива, може да преодолее трудностите. Защо ли? Когато имаме една цел, една трудност въобще не ни спира, а тя просто ни мотивира. Така че ако си мислим, че в момента ние не знаем, ако си мислим, че не знаем как стават нещата онлайн, ако си мислим, че нямаме познати, които да включим и така нататък, това просто всичко са измислици, от които няма никаква полза. Ще ви разкажа малко по-късно какво се случи при мен, как започнах и съответно ще видим резултатите. Използването на онлайн рекламата се увеличава с всеки изминал ден, това е абсолютен факт. Виждаме най-напред, че цели браншови затварят, за да започнат за да продължат търговската си дейност само в интернет. Бил Гейтс има една кривата фраза, която гласи, че в бъдеще ще има само два вида фирми, тези, които са онлайн и тези, които ги няма. Така че дори няма смисъл да си задаваме въпроса дали този продукт и за бъдеще ще бъде атрактивен. Да, той ще бъде атрактивен. FortedPace се развива непрекъснато и става все по-инновативна, но това ще наблегнем малко по-късно, когато разберем и защо тази компания се развива с гигантски темпове, макар и ние да си мислим, че след като не сме я чували или поне не сме чували толкова активно за нея, толкова много, много от нас си мислят, че тук не се случва нищо особено. Ще разсеям тези съмнения и нямам търпение да го направя. Коя е фирмата, която се крие зад FortedPace? FortedPace е част от голяма компания. Тя се нарича Fort Marketing Group. Това е фирма, която представлява фирмено обединение, холдинг, със седалище в Флорида, Съединените щати, като има широк спектър на действия в различните страни, в най-различни страни и отрасли. Ето виждаме, занимават се с поземлена собственост, разработка и производство на собствени продукти, ISO сертификации, онлайн казино, онлайн магазини, онлайн реклама, т.е. FortedPace, с суровини, спортни залагания и така нататък. В доста отрасли, доста браншови са застъпени. Доста широко поле на действие имат. Тук виждаме някои от емблемите на отделните фирми, всеки може да се информира за това какво всъщност прави самата фирма. Има доста страници, които информират на тази тема. Най-активна е фирмата в Латинска Америка. Виждаме Коста Рика, Панама и така нататък. В
Европа също започва да се концентрира дейността и най-вече чрез рекламната платформа FortiPace, която е просто като... Тя е дъщерна фирма, седалището на FortiPace е в Барселона и по този начин се намира на европейския континент. Странното е, че до сега рекламната дейност или търговската дейност се е концентрирана върху Латинска Америка, т.е. върху испанско говорящите страни, като бе открита фирмата от някои известни онлайн маркетингови експерти от Европа и затова принесаха и самата фирмена дейност в Европа, т.е. много големи темпове. Виждаме и на следващата страница ще видим точно, ще видим още по-добре, че в Alexa ранкингът в момента е на 6718 място, днес е 5 март 2016 година, а в Испания е на 555 място по посещаемост. Така, ето виждаме на това място какво се случи. Значи виждаме тук една фаза на затишие между октомври и януари. Тук нещо трябва да се е случило. Мисля, че тук е бил променени комисионният план, комисионните от екипа и така нататък, въобще цялото преразпределение на парите, понеже фирмата е станала много атрактивна, затова и доста хора така са обърнали внимание. Миналата година са имали проблеми. Тук може би на това място са имали малко така финансови проблеми, понеже Педро Форте, собственикът си, малко ще говорим за него, понеже Педро Форте взел пари от личните си финанси, така по-висока 6-цифрена сума и просто ги е внесъл в компанията, за да може да стабилизира финансовото положение. Това го научих в едно интервю от един доста известен испански маркетингов експерт, което всъщност ни показва колко е добре, че фирмата е част от голяма компания, когато собственикът има достатъчно пари, при едно финансово затруднение може да бъде подпомогната отвън. На това място ще видим кой е Педро Форт. Той е роден в Каталания, испанец, бизнесмен, тимворкър е просто... Не намерих подходяща дума, човек, който умее да работи в екип. Не се сещам за друга дума. Учил в университети, има бакалавърска степен по бизнес администрация, дипломиран в специалности менеджмент и данъчно право. Има 23 годишен опит в финансови и банковия бранш, най-вече с инвестиции, с финансови операции и е бивш директор на банката, дори не знам как се чете, La Caixa или който знае испански, знае как се чете. Бивш директор на банка, т.е. знае за какво става дума, може да работи с финанси и начинът, по който е структурирана самата компания, го показва. Така, с малко ще разберем защо. Значи Педро Форте е ръководител на много фирми по целия свят. Някои от тях, които разработват дейности в селското стопанство, в ивент менеджмент, т.е. организират най-различни събития, в строителния бранш, в бранш с недвижимите имоти. На това място споменаваме пак и тази Ford Marketing Group, която е това фирмено обединение, този холдинг. Виждаме и другите онлайн фирми, т.е. има офлайн и онлайн фирми, просто е застъпен и в онлайн и в офлайн бранша. Човек с доста опит. На това място виждаме неговия профил в LinkedIn. Много добре знаем, LinkedIn е платформа в интернет, на която може да се осъществяват бизнес контакти на европейско и на световно ниво. Тук виждаме допълнителните му квалификации. Отделно това място има отличия и така нататък. Просто всеки може да погледне неговия профил, доста е прозрачно всичко. Кои услуги предлага FortiPace? Тук виждаме това са стандартните услуги за всяка рекламна платформа. Има реклама платформата на банери, има текстова реклама. Има реклама, която се вижда на целия екран след всеки логин, всеки път, когато влезем. Има потребителски обяви. Просто когато започнем да се занимаваме с отделните продукти, ще видим кой за какво е. На това място просто няма смисъл толкова много да обясняваме. Хората от нас, които не са запознати с рекламния бранш, без това няма да го разберат. Има обяви, при които ние заплащаме на всеки клик, т.е. това означава, че всеки път, когато бива посетена нашата реклама, тогава плащаме, а оттам пък се получава следното, че има възможност да ни заплащат на клик, т.е. всеки, който е платил такава реклама за клиенти, който се опитва да привлече клиенти, има възможност да каже, добре, искам да си платя за 100 клика и по този начин
хората пък, които кликат на тези реклами, печелят тези пари, които човека е платил, а всъщност той получава и гарантирани посетители. Иначе при други условия, може би и тези хора са нямали да посетят неговата страница. Какво представлява Revenue Shares, подялбата на оборота, т.е. сега идваме до по-интересната и съществена част, естествено всички сме тук най-вече за да печелим пари. Рекламите не само ни помагат да печелим допълнително, но и самата рекламна платформа ни дава голяма възвръщаемост. Revenue Share означава, че Forted Pay споделя голяма част от фирмените приходи с активните клиенти. Активните клиенти, това сме ние, абсолютно всеки човек, който е на тази платформа е за това, за да пуска реклама, а реклама пускат само хората, които разработват бизнес дейност. Един обикновен гражданин, който който не разработва някаква дейност с цел печалба, той няма какво да рекламира, защото просто няма смисъл от рекламата тогава. Така, значи фирмата споделя голяма част от фирмените приходи, става дума за приходите, не печалбата на самата фирма, с активните клиенти. Тоест Forted Pay сподели 75% от всеки закупен пакет с всички участници, които вече притежават рекламни пакети и които са гледали 4 пъти реклама през последните 24 часа. Тоест има две условия, за да получаваме част от тези 75%, които се разпределят в цялата система. Ние първо трябва да притежаваме рекламни пакети на определена стойност и трябва да сме гледали минимум 4 реклами през последните 24 часа. Днес е събота, 25 март. От понеделник ще има промяна в това число. Ще ни се налага да гледаме по 8 пъти реклами. Всяка реклама отнема около 10 секунди, така че за 2 минути сме готови с всичко. Има фирми, при които трябва да се гледат примерно 10 пъти реклама, но така са направени, че оставаме поне 20 минути на тази платформа, на тяхните платформи, защото сървърите им са много бавни, много некачествено работят и просто ни принуждават да работим толкова, да останем толкова много. Тук за 2 минути, най-много 3, всичко е направено. Значи подялбата на оборота се извършва на всеки 30 минути, като до сега опита показва, че около 2% на ден се генерират. 1,9, когато погледнем така в дългосрочен план, аз вече съм от 50 дена вътре участник, активен участник с закупени рекламни пакети и по този начин, вече говоря от опит, 1,9% мога да кажа през последните 50 дни е средно аритметично постигнатата стойност. По този начин с тези пари, които получаваме всеки 30 минути, можем да си закупуваме допълнителна реклама. Ако искаме, може да финансираме и допълнителни проекти, като например около светското пътешествие, което аз сега смятам да финансирам, и нещо друго, ако искаме, може отпуска, някъде почивка, нали, да си направим. Както си пожелаем, може да си закупим нещо, решението си е наше. Рекламни пакети и подяла на оборота. Какви рекламни пакети имаме тук? Имаме само един рекламен пакет от $1, други няма. Това прави прираста на оборота просто гигантски, след малко ще видим защо. Стойности, които се постигнат ден, са около 2%, казахме, като искам на това място пак да спомена, няма никаква гаранция, не знам защо всички хора си мислят, че тези стойности са гарантирани. Да, наистина те се получават всеки изминал ден, но когато паднат, просто няма нужда да задаваме някои въпроса, защо днеска не са станали 2% и така нататък, това просто са несериозни неща. Пакетите ни носят по 5 посетителя на ден, т.е. 5 рекламни кредита, които ние може да начислим на определени банери. Като максимално всеки пакет генерира 220%, ни носи 220% възвръщаемост, т.е. от $1 стават 2,20 и тогава пакетът се деактивира и т.е. изчезва и спира да работи. През това време парите се разпределят всеки изминал ден, приходите от самите пакети се разпределят 50 на 50 в кеш и в закупуване, т.е. с парите от кеша може да разполагаме винаги, може да си ги изтеглим ако искаме от $10 нагоре. А с всичко останало, всичките други 50% се закупуват нови реклами, тях не може да ги теглим, по този начин се осигурява и оборотът, се гарантира и самия оборот във фирмата. Така тук виждаме още веднъж, значи от всички тези 220%, в крайна сметка 110 остават в кеш общо, а 110 остават за купуването на нови пакети, като 75% от тези пари винаги се разпределят, т.е. 75 цента се разпределят на активните клиенти, т.е. казахме всеки, който си е закупил вече пакети и всеки, който е активирал пакетите, гледайки на всеки 24 часа минимум 4 реклами, а от понеделник, т.е. след 2 дена, след 7 след 7 март ще трябва да гледа и по 8 реклами. 21% се получават, се разпределят като комисионни в екипа.
като това разпределение става последния начин. 8% на първо ниво, 4% на второ, 2% на трето и до 10-то ниво по 1%. Тук на това място, това ми е любимото място, където някои хора казват, да, при нас има 10%, при нас има 12 или 13% и тогава много обичам да калкулирам. И точно това място просто доста от компаниите отпадат, защото се получава така, че 8% от много пари са много повече от, да речем, 12% от малко пари, така че просто сравнението не може да бъде направено в никакъв случай. При 98% от компаниите калкулирали сме го вече и затова след малко ще ви разкажа и каква успеваемост постигнахме. Има също рангове и награди, които може да достигнем. Така, значи на това място виждаме, може да достигнем pre-baby fapper, значи предбебешки фапър, предбебешко състояние, когато нашите пакети генерират общо $1000, т.е. не пакети под формата на $1000, а нашите пакети трябва да са генерирали $1000 общо. Трябва да имаме също печалби от комисионни поне $500 и 2 директни реферала, т.е. трябва да сме започнали да изграждаме екип. Тогава получаваме този виртуален медал вътре в нашия бек-офис, профила. Виждаме второто ниво се достига достигайки чрез нашите закупени пакети $5000. 2500 трябва да имаме достигнати с рефералите и трябва да имаме минимум 5 директни реферала и ни подаряват $250 кеш. Съответно може да видим тук за всички други нива как се отнасят нещата. Тук дори ни подаряват по 1200 в кеш и free purchase, а тук дори на нивото Genius Fappers пътуване до групата Ford, до Ford Group, т.е. до самата фирма, предполагам, че е до седалището в Флорида и понеже вече сме генерирали доста гигантска сума. На това място искам да отбележа, че печалбите от комисионите се генерират много лесно, но това тук, докато се достигне, трябва или да сме стартирали с много голяма сума, или трябва да е изминало така доста време, докато ги достигнем. След малко ще ви покажа при мен как изглеждат нещата. Аз мисля, че мисля, че във вторник или в сряда най-късно ще съм достигнал този медал и тогава също ще ви го покажа. Така, значи тук това е примерна калкулация. Повтарям, примерна калкулация, без гаранции за резултатите, като за да улесним калкулацията изхождаме от 2% възвръщаемост на ден. Виждаме единия пакет, рекламен пакет, струва $1. Дава ни възвръщаемост до 220%. И тук на базата на $1000 виждаме как естествено няма никакво значение колко пари ще стартираме, може с $10, може с 20, това си лично решение, според възможностите ни. Аз стартирах с $38, понеже толкова имах на To Pay For You, едната от разплащателните възможности. Ще ви покажа след това какво се случи малко след презентацията в продължението. Така, значи виждаме как се генерират $20, те веднага влизат в обращение и се генерират на следващия ден пък дори $20.40. Тоест тук е много интересно, че абсолютно всеки ден печелим все повече пари. Ще кажете да, но и при другите компании го печелим и тогава ще ви кажа не е така, защото тук дори с $50 инвестиция, при 2% на ден, на това място искам да се коригирам, инвестиция не е правилна дума, защото това не е инвестиционна платформа, при закупуване на рекламни контингенти от $50, генерираме всеки ден поне по $1. Тоест, всеки долар допълнително с него може да закупуваме допълнителни рекламни контингенти. Това означава, че дори при $50 печелим всеки ден все повече. При някои платформи понякога ни трябват 90 или 100 дена, за да натрупаме $50, примерно те ако дават 1% на ден, или пък други, които дават по 2% на ден, но пък пакетите им се струват $50. Тоест, при тези, които дават 2% на ден с пакети от $50, ние ще трябва да чакаме 50 дена. Имаме през това време 50 дена мъртъв капитал на сметката и печелим 50 дена едно и също. Тук виждаме, че дори при $50, просто при 2% на ден имаме всеки ден $1, и който влиза просто вътре в самата система и почва от следващия ден да генерира. На 100-ния ден имаме около 7 пъти повече пари вътре. Това се получава при $100, при $50, при абсолютно всяка цифра. Около 7 пъти е това, което се получава след 100 дена. Фактически в България няколко стартира с тази сума, може би вече на 50-60 ден може да спре да работи, защото се получава така, може би $40 на ден или нещо от този род. Тук виждаме, че вече са около 70
след точно на 100-ния ден. Това са над $2000 на месец. Нали, разбира се, ако всичко така остане. В момента виждам, че това са немските понятия, които съм използвал, забравил съм да ги променя, извинявам се за което. Но няма значение, това са дните това са отделните дни. Просто само сме изчислили първите дни, защото просто за по-дълъг период няма смисъл. Всеки може да се занимава сам с този калкулатор. Ще го намерите също под презентацията. И на това място виждаме първите пакети, които сме закупили на първия ден, как изчезват след 110 ден. В зелената колонка виждаме парите, които бихме могли да изплащаме. В другата колонка виждаме парите, които са за закупуването на допълнителни рекламни пакети. Просто в калкулатора също има възможност да нагласим, ако от даден ден искаме да изплащаме например $50 на ден, какво ще стане с останалите, какво ще се случи с останалите пари. Всеки може самостоятелно да си изчисли няколко варианта. На това място няколко така по-сбити числа за компанията. Стартира на 11 ноември 2014 година. Тоест, ние виждаме, че вече над година и 4 месеца компанията функционира много добре. Тоест, в миналото е имало проблеми, но сега вече функционира много добре и това говори вече за това, че хората имат опит, знаят как да се справят с трудностите и по този начин това лично ме прави много по-спокоен. Имаме ежедневни нови регистрации между 1300 и 2000, просто това е много интересно, най-вече са така около 1500-1600, но доста често се получават и 2000 на ден. До сега са изплатени над 11 милиона, днешна дата днес е 5 март, 11,3 милиона, т.е. 11 милиона и 300 хиляди са изплатените до сега. Кои са предимства на FortetPays? Преведена е на 11 езика, има дори и български език, не знам поради каква причина, дори няма още немски и турски, но в момента помолихме и сапорта да го направи, за да може да още по-активно да обработваме и немския пазар, понеже немско говорящи страни са така доста платежоспособни и са доста атрактивни. Така, част от голяма фирма, FortetPays е част от голяма фирма, т.е. има приходи отвън, т.е. при съответните, ако има съответни финансови затруднения, може да бъде рефинансирано отвън. Имаме комисионни на 10 нива, в някои фирми са само на едно ниво, а тук пък растежа е много по-голям на парите, много по-бърз и когато това нещо се случва на 10 нива под нас, тогава сумите стават феноменални и доста интересни. Имаме експоненциален растеж на приходите, т.е. всеки ден все повече. И на това фолио тук, на този слайд, искам да ви представя така доста от моя гледна точка важните резултати. Това са всички тези неща са нещата, които за мен са важни, а мисля, че и за всеки един от участниците. На това място искам да ви споделя, че с тази аргументация и с калкулацията, която се получава, успяхме за един месец да вкараме над 1000 човека в екипа, повтарям, над 1000 човека за първия месец, без да правим реклами, без да имаме лендинг pages, нали, страници, които да примамват клиенти, без въобще да правим някакъв attraction маркетинг, без да пишем в профилите някакви загадъчни текстове, да примамваме хората и така нататък. Няма такова нещо, просто на базата на тези логични аргументи, на базата на това, че имаме една много стабилна фирма, на базата на това, че доста критерии са дадени за нейната стабилност, които сега ще погледнем един по един. Тоест, виждаме, от повече от година и 4 месеца компанията е на пазара, утвърдена вече на пазара, 157 000 участника. Имаме на моменти над 2000 нови регистрации, като те растат постоянно. Тоест дори да имаме 1500, 1800, те растат непрекъснато. Просто това е гигантско нещо. Когато аз стартирах на 16 февруари с пари, тогава започнах да я наблюдавам, да видя какво се случва. Тогава новите регистрации бяха около 800. Просто това показва, че те се вдигат постоянно нагоре. Ако изчислим за целият този период колко човек са влизали на ден средно аритметично, виждаме по 1400 на ден. Просто това е гигантско. Добрият растеж гарантира естествено стабилност и оборот, защото една фирма, която е в момент на растеж, на подем, т.е. тя няма как да фалира, няма как да стане неплатежоспособна, всичко е наред и точно това е най-благоприятният момент да стартираме. Виждаме т.е. днешна дата над 11 милиона и 300 хиляди са изплатените до сега. След малко ще влезем в самата фирма и ще може да, самия бек офис, ще може да видим само за минутка, ще го покажа, понеже учебното занятие ще бъде предмет на друго видео. 50 на 50% имаме кеш за купуване на реклами, което означава, че с 50% може да разполагаме.
а с 50% щем не щем трябва да си закупуваме реклами и по този начин, както се ни принуждава дори да правим оборот с спечелените пари. Тези 50% за купуване на реклами гарантират оборота, също така системата не може да се изпразни, т.е. не може да изтеглим всичко. Също има друго предимство, ако участваме в тези платформи, в които знаем, че всичко може да си изтеглим, много добре знаем, че ако се появи някаква по-интересна на пазара, целият ни екип може да изчезне и ни просто само с така втренчени погледи наблюдаваме как екипа ни се стопява и как пакетите им изчезват и просто ни напускат, ние нищо не можем да направим, безсилни сме. А тук дори по този начин е гарантирано, че целият ни екип не може да избяга, защото когато вече веднъж сме в компанията, винаги ще остават 50% от спечеленето вътре, независимо какво правим и по този начин винаги ще създаваме оборот или т.е. екипа ни въпреки това ще закупува пакети и по този начин винаги ще имаме оборот, макар да е по-малко от това, което сме свикнали. Нали, ако екипа реши да напусне поради една или друга причина. Всички пакети струват по $1 и изтичат при достигане на 220%, извинявам се. 220%, 2000 ще да е супер, но за съжаление не е. 20, значи 2% имаме дневно, около 2%, поне до сега от моя опит. Тоест един пакет живее около 110 дни, преди да изчезне. Необходимостта от допълнително закупуване осигурява оборот, оттам гарантира и подялбата на оборота. Максималният брой пакети е 300 000. От тук виждам на немски пак, думичка се е промъкнала, понеже превеждах от немски на български. Максималният брой пакети са 300 000, в точка 44 от често задаваните въпроси може да се намери. Задължително гледането на 4 реклами дневно, значи един път на 24 часа минимум, иначе пакетите се деактивират и не ни носят пари на всеки 30 часа. Пакетите не изчезват, но просто са в състояние на покой и когато гледаме рекламите, пак се активират и пак започват да носят пари на всеки 30 минути. От понеделник, повтарям пак, от 7 март ще има задължителното условие да гледаме 8 реклами. Подялбата на оборота е на всеки 3 минути. Искам на това място да отбележа, че синия текст просто е показател за това, че самата компания е стабилна и няма как да се срути, т.е. няма как да спре да съществува. Виждаме големия приръст, това, че остава винаги оборот вътре, това, че при $1 вече още при $1 може да се реинвестират, да се закупуват нови пакети, т.е. няма мъртъв капитал по сметките, всичко влиза, целият капитал на фирмата е в обращение, освен този, който човек иска да се изтегли. Така, имаме подялбата на оборота на всеки 30 минути, това също прави много атрактивна и трябва да се гледат реклами, което прави самото пускане на реклами интересно, защото е сигурно, че ще ни видят рекламата. Имаме комисионни от екипа на 10 нива, т.е. това вече го видяхме, останалото е въпрос на калкулация, на аргументация. Много е трудно да намерим фирма, която въобще да дава по-добри печалби, макар и да дава малко повече проценти. Това се дължи на факта, че тук пакетите са много ниски и много по-често може да купуваме, оттам нататък много по-често и много по-бързо се увеличават приходите ни. Имаме експоненциален растеж, който се дължи на това много често закупуване. Имаме атрактивни рекламни възможности на достъпни цени, с това ще се занимаваме в отделно учебно занятие. Фирмата не работи с PayPal. По този начин сметките са защитени от произволното им спиране. Знаем, PayPal има интересната бизнес практика. Когато една фирма стане много голяма и то много бързо, PayPal затваря сметките, защото PayPal не обича да гарантира огромни суми. Затова сметките на фирмите по принцип се затварят и се изчакват там 180 дена или нещо този род и тогава PayPal пуска парите, но фирмите през това време стане неплатежоспособни или пък интересен изчезнал към тях и затова много фирми умират и всъщност подобни рекламни платформи не прекратяват своята дейност заради това, че са неплатежоспособни, а заради това, че фирми като PayPal просто им блокират сметките, защото не искат да гарантират за всички тези постъпления. Внасянията и изплащанията на пари стават чрез Payza, To Pay For You и Perfect Money. Всичко това са електронни портмонета. Съответно можем и от банкови сметки и от кредитни карти да превеждаме на тях пари. Възможни са изплащания на 5 дена от седмицата, т.е. от понеделник до петък. Това много ми харесва на мен, защото винаги прави така, че при събота и неделя системата да си почива. Т.е. на 2 дена от седмицата не може да се теглят пари. В момента нивото на максималното изплащане на ден е $1000.
скоро ще бъде променено. Защо ли? Ами защото в момента, когато аз стартирах, беше 3200, в момента го промениха на 1000, защото в момента се програмират допълнителни системи за верификация, т.е. в момента няма изискване да верифицираме нашия профил, но се оказва, че доста потребители явно се опитват така да си съставят 2-3, да се регистрират по 2-3 пъти в системата, за да може да печелят по много пари и по този начин да пускат по този начин се изплащат много пари от един и същи оборот и просто фирмата се опитва да предотврати тези фалшиви профили. Понеже от едно и също IP, това също е много интересно, от едно и също IP могат да бъдат регистрирани повече хора, т.е. може да имаме само една сметка на наше име, но ако искаме може да регистрираме майка ни, баща ни, брат, сестра, баба, ако искаме кучето може да си регистрираме, нали? Защото в момента пък и без това няма такава верификация, но след като бъде въведена новата система за верификация, тогава всичко ще се промени. Така, значи това, че има таван, както се казва, на ежедневната възможност за изплащане, това много ми харесва. Ако някой мисли, че $1000 на ден са малко, то нека първо ги достигне и тогава ще си поговорим, но както казах, тези неща ще бъдат, тази граница ще бъде завишена в най-скоро време, когато бъдат въведени тези верификационни системи. Не могат да бъдат изтегнени произволно големи суми, така остават повече пари в компанията. Минималното плащане е 10, минималното изплащане също е 10, значи от $10 може да се изплащаме. Няма такси при плащането, освен при Perfect Money, защото значи от страна на FortiPace няма такси, но това, че Perfect Money си позволява да дръпне 2% от сумата, която ние си изплащаме, това вече е проблем на Perfect Money, но самата платформа ToPay4You не отдържа никакви такси, т.е. от ToPay4You от Pay за парите пристигат на 100%, както сме ги изплатили. Има интегриран онлайн магазин, подобен на eBay, значи в едно друго занятие ще го видим. Има отделни браншове, там дори къща може да си закупим, ако искаме. Просто нормални хора си слагат обявите вътре, както в eBay. Всеки може да си публикува колата или нещо друго, което има за продаване. Нали, това са допълнителни приходи за самата платформа. Това също е много интересно. В този шоп може да се влиза също и без човек да регистрира в самата платформа, т.е. достъпен е за всеки. Така, фирмата е част от голяма компания, която действа в доста браншове, оттам е финансово независима. Преведена е на 11 езика, а това улеснява и експанзията в други страни. Има събития на живо в Барселона, презентации на живо, като може би в скоро време в Германия ще започнат. Имам доста активни колеги, които ме карат. Ще видим по какъв начин това ще се съчетае с моето евентуално напускане на страната, поне така съм го планувал в момента, но това ще си проличи в най-скоро време. На това място искам да ви благодаря за вниманието, за това, че отделихте толкова време да ми слушате, да изгледате тази презентация. Обърнете се към човека, който ви е показвал тази презентация, ако желаете да се регистрирате, ако имате някакъв интерес да печелите доста пари. Ние сега ще погледнем набързо само какво стана, какво се случи в самата платформа. Ето, това е FortiPace. Да натиснем старт, да видим стартовата страница. Така. Тук се появяват езиците, но малко по-късно може да превключим самия съответния език. Когато натиснем на бутона логин, ще видим, ето това е логин рекламата, т.е. ще видим реклама, която сме задължени да гледаме около 6 секунди. Тук горе изтекаха секундите. Така, значи аз много обичам да наблюдавам реклами и понеже ми е интересно за какво става дума тук, тази реклама ще се отвори в нов прозорец и ще се върна пак на самата платформа и ще затворя тази реклама. Ето, по този начин се отвори самата платформа. Виждаме тук, че докато съм презентирал, виждам $57 са дошли комисионни, значи виждаме за това време имам, значи за един месец имам 4000 комисионни, 4152. $716 са генерирани от моите пакети, които в момента са 4104. В момента ще станат малко повече. Така, днес може би ще напълня 4200. Днес сутринта в 10 часа, сега в момента е 18 часа и 15 минути. Днес сутринта бях на 3978 нещо от този род, така че днес така ще минем, също ще минем така 200 границата от $250 поне на ден.
понеже в близките дни от една седмица всеки ден постъпленията са между 250 и така и 350. На това място ще се закупя рекламата. Това просто само показно, ние ще го видим в един друг момент. Ще покажем точно какво се случва. Така виждаме, ето 4163 пакета, които генерират, новите пакети генерират от веднага. Просто екипите, които в момента създадахме, са гигантски. Виждате, че в момента имам само 32 човека, които са платили под мен и 6, които не са платили. Няма абонаментни такси или нещо от този род, но самото закупуване на реклами показва, т.е. хората под нас, които са закупили реклами и кои не. Значи, изградили сме вече екип от около 1000 човека. Този месец ще минем доста повече от 1000. Ще станат, може да ги направим на 2000, защото един голям екип започва пък да расте с още по-голяма скорост. А и ние вече знаем как се изгражда такъв голям екип. И сега просто ще включим и допълнителните маркетингови кампании, маркетингови средства. И това нещо просто ще стане нещо гигантско. Така че, нали, ако някой си мисли, че в тази компания така няма кой знае, как се казва, някой си мисли, че няма хляб тук в тази компания, но дълбоко се греши и просто на това място искам да посъветвам абсолютно всеки да преосмисли състоянието, в което се намира, мястото, на което се намира и компанията, в която се намира, а също така и развитието на своите собствени финанси, защото тук просто се получава нещо гигантско. Не знам до каква степен ви е важно да участвате в компания, в която се печелят пари и зад която стои голяма и стабилна фирма, или предпочитате да бъдете в някоя компания, на която примерно харесвате сините очи на собственика или цветът на логото, нали, просто сам всеки трябва да реши за себе си. Аз това нещо го реших за 2 минути и затова виждате и резултата. За България това не са малко пари. Просто за един месец стоене пред компютъра, понеже аз не напускам дома ми, за да правя бизнес или да се срещам с някои хора. Просто това е нещо абсурдно за мен, понеже се намираме в онлайн маркетинга. А когато се научим да печелим пари в интернет, ние може да живеем на всяка точка във всяка точка на земното кълбо, независимо в коя държава. И точно това ми е целта и вече сме да твърдя, че и с другата ми компания, която съм разработил до сега, сме да твърдя, че вече съм достигнал това ниво и в най-скоро време ще потегля. По този начин ще покажа на много хора, че това наистина е възможно, че това не са празни приказки и някакви безсмислици. Който е скептичен, разбира се, има правото да остане скептичен. Това си е негово решение. Винаги казвам на хората, ако не се присъедините, аз печеля пари. На всеки 30 минути. Ако се присъедините, печелим и двамата. Тоест той печели човека и аз печеля също и от него. Ако той не се присъедини, аз пак печеля. Ако той ми каже това е пирамидна система, аз пак печеля. Ако той ми каже гледай си работа, аз пак печеля. Тоест винаги печеля и не печелят само хората, които не участват и затова просто съветвам ви, престрашете се, направете голямата жертва от $10, тествайте системата. Още повече, че в момента е така, че ние може да си изпращаме пари от сметка на сметка вътре в системата, така че аз вече съм изпратил около $1300, не съм ги смятал, но мисля може и да са повече. Ето тук на това място можем, като покажем 500 резултата, виждаме 20, 27, $200 на това място, тук даже $100. Просто съм ги пращал на отделни хора, за да ги активирам, за да им помогна и така нататък. Виждам на повечето с 100 и по този начин знам, че след 4 месеца някъде от тези хора ще печеля поне по 50 цента на ден и когато това са 50 човека, т.е. ще имам по $20-30 повече на ден, а това са съответно около 1000 допълнителни долара, които от месец на месец стават все повече. Така, това беше от мен за сега. Надявам се, че успях да ви информирам максимално добре. Ако имате някакви въпроси, винаги може да се обръщате към мен. Ще видите на това място, виждате моя Skype, имейл адрес, ако имате въпроси. Ще ви покажа също какво наистина се случва в реално време. Просто нещата са много интересни, много са динамични. Пожелавам ви да вземете правилното решение. Скоро време ще има и обучения, ще имаме workshoпове, на които ще учим практични занятия, как се работи с самата система. Ще направим учебни видеоматериали, ще направим лендинг страница, лендинг пейдж, с която самите вие може да ловите реферали по автоматичен начин и да събуждате на хората интереса. Това беше от мен за сега. Желая ви приятна вечер и ви благодаря за отделеното време и за вашето внимание. До нови срещи. Чао, чао!